Ако се чувстваш уморен след разговор с някого, този ритуал е за теб. Честит 15 септември на всички ученици, учители и родители! Нека новата учебна година е изпълнена с здраве, късмет и много успехи. Днес отново имаме 30 000 лева, които да изхарчим в мислите и мечтите си. И това е символично напомняне, че приходите ни винаги могат да бъдат повече от разходите. А сега към ритуалът. Вземи лист и химикалка и направи списък с хората, с които усещаш, че губиш енергия. Това могат да са приятели, роднини, колеги, познати, всеки, при когото след общуване се чувстваш уморен или напрегнат. Искам да запомниш нещо важно. Тези хора не са виновници. Те са твоите учители. Чрез тях ти получаваш уроци, създаваш нови навици и разбираш какво искаш да промениш в живота си. Когато списъкът е готов, отдели няколко минути, затвори очи и си представи тези хора пред себе си. Изпрати им благословията си, светлина и любов. Усети как, докато им даваш, всъщност освобождаваш своето поле. Това е най-силното упражнение – да благословиш онзи, който те предизвиква. Направи този ритуал от сърце и душа и ще усетиш как се освобождава място за нова енергия, за хора, които те вдъхновяват и издигат. Утвърждението за деня е: приходите ми винаги са повече от разходите. Последвай ме за още вдъхновяващи ритуали, които ще те свържат с изобилието и вътрешната ти сила.